Всеки от нас трябва да има смелостта да ги проведе тия 10 разговора. И това е, което ние ви молим. И ще ви въоръжим. И с презентации, материали раздаваме. Ще пуснем и музика следващия път, за да е по-весело. Между другото, на някои от презентациите, като отиваме, са се сетили, хората са пуснали музика, просто тук, нали, нямаше. Но това, което искам да ви кажа, е, че задачата всъщност не е толкова невъзможна. Знаете ли защо? 80% от хората не им харесва постната пица. И това е едно добро начало на разговор. Нали така? Като не ти харесва постната пица, какво ще направи, за да не се върне? Трябва да се гласува. Направи там 10 минути, отдели до най-близкото училище на 9 юни. Ако пуснати номер 14, идеално. Дига.